спокойно, нямаме време. Не ти ли казаха по слушалката, няма време? 5 минути има. Мен не ме интересува за теб дали има време днес, така че... Хубава работа. Добре, аз не бях много за Италия. Смисъл малко бях. Да. Готви си, добре, готви си. Предател. Готви си, да. Така, слагам тук гъбките, слагам тук и лука. И те оставям тук да бъркаш неуморно през тия 5 минути. Гъбите, лука, гъбите, лука. А накрая ще даде Анди. Накрая е да ги дай. Еми, добра, аз днес си нося червенки, един бъркам лук. Да. Какво се превърнах? Какво бях преди? Ма махна ли си ми червеното килимче, малко ме болят кръчетата. Чакай, ще тичам да го... Ама Анди, чакай сега, Анди не е ли само френско гурме специалитет? Само стради. Така да, яде ли украинско гурме, аз съм и приготвил сега една украинска студена супа. Чудно. Таратор. Започвам. Аз съм си го кръсил украински таратор, въпреки че те не го наричат така. Започвам с кефир и цедено мляко. Ако искате да сте много протеинови, може да използвате скир, yes, което е любимия на Дарко. Вече ми е най-любимото нещо скирчето. Ето така разбивам с една тел. Откакто он е ден представи онази салата Цезар, аз си направих естествено вкъщи същия този Цезар. Трябва ти кажа, че преоткрих това нещо. Аз не знаех, че съществува. Люд пипер слагам. Хубаво е да оставим тази супа поне един час така да си поеме хубаво тези аромати. Слагам и чесън. Слагам малко черен пипер, сол и горчица. Оригинално се прави с хрян, само че хряна малко трудно се намира при нас, затова използвам горчица. Анди, по-карамелизиран ли го обичаш? Да, благодаря. Добре. Прибавям кисели краставички в този украински тартор. И шунка, ето, като казвам шунка, имам предвид ето това, не онези кръгли неща в калъпите, които е съмнително дали не са само за кучета. Имам тук нарязано на купчета, разбърквам го. И таратора е почти готов. Аз много обичам да се наяждам само с този таратор. Той е изключително хранителен. Трябват ни варени яйца, обаче. Ето тук има. Водата ври, потапям ги, 10 минути във вряща вода и имаме твърдо сварени яйца. Ето, заповядай. Ето. Анди ми ги сварила, само първо да сложа тараторчето. Ако ни е много гъсто, таратор със шунка, може да го разредим с малко вода, но все пак идеята е да е много такава гъста супа. Супа, хранителна. Браво, Гало, добре се справиш. Браво. Нали? Да. Малко вяло според мен, но... Ето, много чудесно. Да, Кристин беше хвърлила очите. Да, аз ще да ги изям. Вече може да ги хапнеш и малко картончета съм си приготвил за отгоре. И сме готови с таратора. Анди, тук ти можеш да си декорираш, ако искаш, да, с кълнове. Направи хубава. Сега чиния, тези гъбки тук вече са ни почти готови. Е, това ще бъде един пай с гъби, карамелизиран лук и спанак. Детайла. Ето така започваме на силен огън с лука. И след това намаляме огъня, докато се получи ето такъв лук. Не искаме съвсем тъмно карамелизиран лук, като за лучина супа, да остане все пак малко по-така. По-хрупкъв. Ето тук имам и вече хубаво изпържени гъбки. Казах френска кухня и веднага лучина. Слагам сметана, слагам и топено сирене. Браво! Най-добрата ми работа. И докато готвим самите гъби по някое време, ето така в тигана, слагаме чесън и мащерка, които после съм махнал. И когато това вече се позгъсти, го слагам ето така. В това съдче слагам и от спанака отгоре, за да поеме малко от влагата и от топлината на плънката, и го завиваш. Бутър тесто. И е хубаво това бутър тесто да го надупчим на няколко места. Може да го намажем и с разбито яйце с една лъжица сметана. Много добре, много красиво се получиха нещата. Много, браво, Ани. И вадя. Да махнем. Вече изпечения пай. Браво! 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 Браво, Никола, от Рима, Италия! Браво, Никола, следващия път още по-малко време. Чао, до утре в 9:30. I'm